Здравейте! Доста често приятелите ми, когато бях при баба ми, някои от приятелите ми и аз се интересувахме от номер 1000, когато аз разбрах. Защото из някои слухове разбрах, че си говорил с извънземни, с глупости. Но не, това е лъжа. Истината е, доколкото аз знам, че номер 1000 е изгубена станция, която има един запис. Примерно като запис, примерно обаждате се на майка ви и се чуе една песен. Това е същото, обаче това е запис, който се върти, има много такива, примерно. И те се въртят. И това са някакви звуци, които от тях няма смисъл, разбирате ли? И исках да кажа, че това е една голяма лъжа. Не говориш с никакви извънземни. Това е станция и просто ти хаби от парите, ако си на сметка, защото е ужасно. В смисъл, и звуците с някакви гадни, мен особено ме дразнят. Мисля това да е относно за номер 1000. Другия път ще звъня на номер 1000, за да ви докажа, че е така наистина. В смисъл, да, чуват се звуци. Ще разберете в другия клип. Ако ви е харесал този, не забравяйте палеца нагоре, да се абонирате и чао!